Обещала съм ви готини рецепти. Започваме с моята любима протеинова баница с оризови кори. Първо се стягам, привеждам се във вид, косата, ръцете се мият, естествено. Използвам оризови кори от кафяв ориз, кисело мляко, извара, сода, една чайна лъжичка, 6 яйца, малко сирене за овкусяване, защото не слагам почти никаква сол, масло на око, разбърквам яйцата с мъничко сол, колкото да се разбият. Към тях добавям шупналото кисело мляко с чайна лъжичка сода в него. Оставете го да шупне преди да го добавите. Като може да използвате и една идея по-малко кисело мляко, аз обичам с повече. Разбърквам сместа хубаво с бъркалката. Към нея добавям 4 суперни лъжици извара, но може да сложите повече или по-малко, зависи колко я обичате. Аз доста я обичам. И сиренето натрошено. Използвам сирене за овкусяване вместо сол, но може да добавите и сол. Разтапям си маслото, започвам да си реда баницата в такава кръгла форма, като започвам с една оризова кора, която обръщам, за да си намазни от двете страни с масълце. След това слагам от сместа. Това добавям още оризова кора и така си редите баницата, като може да добавяте и по 2 оризови кори, и в този вариант става доста вкусна. Много масло. Да ви кажа, маслото, което ви видяхте, е една идея малко за моя вкус, затова може да сложите повече масло. Никога не е излишно маслото, придава много хубав вкус на баницата. И ето я моята тайна. Накрая, като е готова, просто я начупвам с пръсти, защото така се смесват всички съставки, корите поемат. Оставям я 10 минути преди да я сложа във фурната. Изпичам я на предварително загрята фурна на 180 градуса с вентилатор, докато хване коричка отгоре. Зависи от фурната, затова не ви казвам точно колко и как. И се наслаждавам. Насладете се и вие. И бихте ли я опитали тази рецепта? Напишете ми в коментар.